Това де факт дясното му ухо капано като моето. Дала, ти го бъркали съм. Бах ти котаците. Нека те чуят колко си злобен. Ми как. Те тук всички чакат. Котката чака, таксиметра ти чака да лапнат всички искат. Ма ще ми лапне ти уя. Големите тежкари така. Лапнеш, ко ти дам. Поставяйте ти забрал.